Приключенията на Влади. Приключенията на Влади. Отиваме да купим продукти за пица. Значи да ви кажа, хора, ние се оплашихме, че тук няма тесто записано, той е тук и ние не го виждаме, а баща ми е по-голям от мен, той не го вижда. Виждане шънка. Отиваме за Кашкавал и геймърското куче идва с нас. Моето куче е навсякъде с мен. Аз вземам за моята пица и този Кашкавал. Може и да вземете от Кърги, аз обичам от моя. Ето ги масените, взимаме от тези. Ето. Ще вземем от тези домати. Нужен е с болнеза, той. По-бързо. 31 и 49. Купихме продуктите, сега отивам на правя пица с кучето ми. Добре дошли в моя дом, започвам да правя пицата. След като сложа тестото, първо слагам с болонезе. Пица, вкусна пица. Ако искате да ви е люто, вземете лют сос. Шунката е готова, сега ще сложа кашкавал. Сега ще правим един дъжд, който е кашкавал, да знаете. Пазете си главите, ако искате кашкавал, не си ги правете. Ням-ням-ням. Тя много готина си миеш. Хубава ти е водата. Готина. Готина. Може се готина. Аз сега има сени доматки.
Всички хора ми харесват пицата. Като се опитва и които не са, не знаят колко е вкусно. Най-вкусната пица на света готвя. Сега слагаме пицата. Сега ще изчакаме се изпече. След малко пицата ще бъде готова. Пицата е готова. Охра, страхотно. Наистина, охра, страхотно. Това е моето парче и си пожелавам добър апетит. Like and subscribe.